Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Днес съм супер развълнувана да ви покажа последните находки от магазин Втора употреба, които добавих към гардероба си. Вярвам, че с малко търпение и желание може да намерим невероятни дрехи на страхотни цени и да се обличаме стилно и устойчиво. За мен пазаруването на такива дрехи не е просто начин да изглеждам добре, но и начин да опази нашата планета. Всяка година милиони тонове текстил биват изхвърляни, а с пазаруването на дрехи втора употреба може да намалим значително тези текстилни отпадъци. Днес ще ви покажа последните находки и това как подбирам дрехите, освен да стоят добре, но да са и от качествени марки. Когато пазарувам от магазини втора употреба, а аз пазарувам само от една верига физически магазини Mania, винаги обръщам внимание на етикетите. Търся издръжливи и качествени материи, а също така предпочитам брандове, които се славят със стил и дълготрайност. И нека да започнем първо с марката Guess. Какво знам за марката Guess? Освен, че е американска, основана през 80-те години и известна със своя иконичен деним, както и дръзки, секси стилове на дрехите, от класически до божечупени, залагат на качество и внимание към детайла. Тази рокля няма да мога да ви я покажа в целия плясък, но ще ви покажа тук някъде долу как седи, нали, на модел, или може и да се осмеля да обръка. Като за сега, за съжаление, все още не седи перфектно, тъй като имам още килограми за сваляне след моята бременност. Но роклята е изключително красива. Просто не знам кой се е прежалил да изостави такава находка, но се радвам, че попадна в моя гардероб. Ще продължим с още една находка на Guess, изключително красива, в размер 40 с етикета новичка. Кола на талията. Материята е като сатен, толкова нежна, направо разкоша. Ето ви в по-близък вариант. Тук си нависнените копчета. Дори на самото ципче, виждате, то си опаковано все още. И продължаваме с нещо на Calvin Klein. Марката е известна с иконичните си лога, както и с модерния си подход към класическите силуети. Тази риза е в размер S. С етикет я намерих. Може да видите и оригиналната и цена. Всъщност мога да изписвам някъде долу, горе-долу ориентировачно по спомен за колко съм ги взимала тези дрехи. Като съм ходила в дните, където цената за килограм е около 50 лева, така че може би да е изляза около 15 лева. Независимо дали става въпрос за дънки, за тениски, рокли, Calvin Klein залага на комфорт и изчистени линии. Следващото нещо, това са дънки на марката Scotch & Soda, която е холандска марка и се отличава с уникален и бохемски стил. Марката предлага дрехи, вдъхновени от пътешествия и културни влияния. Това е бранд за хора, които обичат да изразяват своята индивидуалност чрез модата. И сега ще ви покажа в детайли тези дънки, които ги намерих. Ето го логото на марката. От вътрешната страна също. Те са в този прекрасен сив цвят, който е съчетаем лесно с и по-тъмни и по-светли дрехи. Следващата марка, която ще разгледаме, това е марката Replay. Това е италианска марка, известна със своите иновативни дънкови продукти. Марката предлага висококачествен деним с модерен и издръжлив дизайн. Това са дънките, които ги взех. Те бяха чисто нови с етикет. За жалост, когато бера дънки, въобще не съм си помислила, че ще трябва да погледна етикета, дали мога да ги пускам в пералня. И ето тази тук емблема, след пускането в пералня, както виждате, супер много избледня и въобще текста, който беше там, не се вижда. Тук има акценти на марката, както и отзад. Изключително удобни са тези дънки. И продължаваме с следващата марка, която е Lipsy London. Това е британска марка, специализирана в уникални, елегантни, женствени модели. Тази рокля е една от любимите ми находки и виждате я в една прекрасна бротерия от предната част, подчертаваща талия, деколте. Отзад е с цип, чисто беличка и е наистина уникална. Следващата находка, която ще ви покажа, това е рокля на марката Елизабета Франчи. Италиански бранд, луксозен, известен със своя елегантен и изискан дизайн. Роклята е в размер 40, а всъщност е отговарящ на размер S.
Ето отзад. Всеки един от тези ципове има изобразено логото на марката. Ето отвътре имаме закопчалка на така имитиращия сутиен от вътрешната страна. Също така имаме и брандирана подплата. Дрехите на марката се отличават с финни материи, сложни кройки и внимание към детайла. Тя предлага висока мода с усещане за изтънченост и стил, подходяща за различни специални поводи и за хора, които ценят изкуството на облеклото. Следващото нещо, което ще ви покажа, това е на Rosemont Copenhagen, датска марка, която съчетава скандинавска простота и женственост. Дрехите са изработени от висококачествени материи, като коприна и памук, което ги прави изключително меки на допир и приятни за носене. Ето така и разбрах за тази марка, когато докоснах този артикул. Просто самият допир беше уникален и веднага, когато погледнах етикета, се разрових за самата марка да разбера повече за нея. Тези два артикула, които съм намерила, са нощни облекла, тази дълга нощница, но някои следващи посещения намерих и този красив топ за сън. Моделът е много романтичен, изчистен, в близък план. Ако видите такъв етикет, да знаете, че си заслужава инвестиция в тази дреха. Следващото нещо, което ще ви покажа, е това горнище, с което съм облечена, на марката Miss 60, италиански бранд, създаден през 1991 година, известен със своя смел, женствен и уникален стил и е основно насочен към млади жени. Марката доби популярност с оригиналните си дънки и деним колекции, които имат доста разчупени кройки, бляскави детайли и дръзки щампи. Miss 60 често черпи вдъхновение от модата на 60-те и 70-те години, като внася и съвременен поглед и модерни материали. Следващата находка, това е яке на Сара Пачини. Тази марка съчетава италиански дизайн, белгийска креативност и висококачествени материали. Марката предлага елегантни и изчистени облекла, а това яке, когато го видях, просто се влюбих в него, неговата кройка. Сами може да видите как е самия му вид. Много класическо яке с детайли на ръкавите, с детайл около вратлето. То се закопчава до определен етап и оттам насетне е акцента. То не е качулка, но просто седи много ефектно около врата на човек. Следващото нещо, което само при първи допир разбрах, че си заслужава да се вземе, е това спортно горнище на марката Рука. Това е финландска марка, специализирана в производството на висококачествени облекла и екипировка с активен начин на живот. Особено подходяща за екстремни атмосферни условия. Следващото нещо отново е на датска марка. Този път марката е Франса, която предлага удобни, класически изчистени облекла, подходящи за ежедневието и за офиса. Стилът на марката е скандинавски, като се лага на минимализъм, качествени материи и женствени силуети. Например, тази риза е от 100% лен. Цветът е, няма нужда да коментирам, разкошен е. Ето и близки кадри. От посочените марки до момента нито една не се счита за типичната бърза мода. Всички те залагат на висококачествени материали. В сравнение с марки като Zara, H&M, Reserved, Bershka, Mango, Shein и така нататък. Guess и Calvin Klein са среден към висок клас марки, които предлагат достъпна мода, но не са със същата чистота и темпове, както бързата мода. Replay, Scotch & Soda също залагат на индивидуален стил, без да се ангажират с масовото производство. Елизабета Франчи и Rosemont Copenhagen са от по-висок клас брандове, като се фокусират върху производството на по-висококачествени материали, които са и по-устойчиви. Тези брандове, които ви показах до момента и тези, които предстои да видите, произвежда с количество по-малко колекции годишно, но отделя доста време за дизайн и контрол на качеството. Още нещо, което ще ви покажа на марката Guess, това е тази деним рокля. Много е красива, стилна и с прекрасен акцент на бюста. Ето и като дължина. Следващото нещо е на марката Edited, която е немска. Известна е със своя изчистен и семпъл дизайн. Насочен е към млади жени, които ценят
съотношението между качество и цена. Тази марка може би прави малко изключение, но не е типичната бърза мода, защото все пак успява да запази качеството на материите, с които изработва продуктите си. А тази рокля е в прекрасен есенен топъл цвят, подходящо за сегашното време. Супер семпл, изчистена, която може да се сложи някакъв акцент като коланче отпред. Нещо такова си я представям. Следващото нещо, това е на марката Кома, която е немска марка, също като предишната, но е с фокус върху модерни и делови жени. Качествени материи, изчистени кройки и внимание към детайла. Това бомбонменесто топче просто ми взе очите, но не знам на камерата дали се успява да се види истинския му цвят, но наистина е страшно красиво. И още нещо на марката Кома. Ето тази прекрасна рокля, която е с бродерия в предната горната част и отдолу, разбира се, има подплата. И забележете, акцентът е тук. Ципа е на деколтето на предната част, като може да се разкочае колкото вие пожелаете. И наистина е адски подходяща за офис стил. Аз лично я ползвах, когато бях бременна и всъщност дори сега мога да нося, въпреки че е 38 размер, е леко оверсайз. Следващото нещо отново е на датска марка. Това е една прекрасна пола на марката Монте. Не знам как я произнасям, дали е правилно. Създадена е през 1994 година, като се отличава с артистичен и съвременен скандинавски стил. Виждате, изцяло еластична е горе, няма ципове страни, които да помогнат за обличането й. Ето и нещо на френската марка Sivson, която е известна със своя непринуден и романтичен стил. Комбинация от модерна бохемска естетика и винтидж влияние. Както виждате, съчетание между тъмен и светъл деним. Наистина е много красива, нестандартна. Ето и отвътре етикета на марката. Може да видите и оригиналната цена на тази поличка. Дори ако фокусира. Аз вече се уморих, но останаха още няколко облекла, които трябва да ви покажа и приключваме. Едно горнище на Ласкана, което е немска марка, част от Otto Group. Известни са с детайла си към женствеността, комфорта и стила. На допир е подобно на велур, а всъщност е 88% полиестер и 12% еластан. Виждате, закопчава се с копчета, късичко е. Ето една рокля, в която направо се влюбих. Тя е изключително дълга, дори беше и по-дълга, но аз съм я подкъсила. Марката предлага богат избор от вечерни рокли, коктейлни облекла и дрехи за специални поводи. И сега да покажем отново близки кадри. Това е деколтето. Отзад имаме един цип на гърба. Ето и емблемата отвътре. Много приятна текстура, както и дизайн на тази рокля. С нея бях на погачите на моето дете. Може да споделите в коментари кои от находките ви харесаха най-много, дали вие пазарувате от подобен тип магазини и съответно дали бихте започнали след това видео. Много се радвам, че успях да споделя с вас тези невероятни красоти и истории зад марките. Всяка дреха носи не само стил, но и философия. Дали внимание към детайла, устойчивост или страст към качеството. Надявам се, че и вие ще се вдъхновите да търсите нещо, което описва вашата индивидуалност. Модата е начин да разкажем собствената си история, така че не се страхувайте да експериментирате и да бъдете себе си. Благодаря, че бяхте с мен и до следващия път. Целувки!